Хлябът е най-често консумираният хранителен продукт. Но дали всички видове хляб са еднакво добри? Полезните съставки на тъмния хляб се съдържат в обвивката и зародиша на необработеното зърно, от което се приготвя хляба. Белтъчините помагат за правилното функциониране на нервната система и отстраняването на токсините от организма. Ненаситените мазнини понижават нивото на холестерола и повишават еластичността на стените на кръвоносните съдове. Влакнините, целулоза, пектин и други регулират моториката на червата и нормализират чревната микрофлора. Витамините и минералните вещества подпомагат протичането на биохимичните процеси и възстановяването на клетките и тъканите. Тъмните хлябове трябва да присъстват ежедневно в храненето на децата и възрастните хора. Тъмните видове хляб – моето решение за по-добро здраве.